Пък вожди. Да се слиш. За тежин да се смеш. А, йо, майко. Накривлен си. Ти там лапаш, ой. Поне йогурт е, бе. Аз на данашни дан родина, не ти думам да нас. Ja ću da se izmešam, ništa nam je lepo. Dobit ćeš 10 denara popust. Nisam videla banek. Jako je lepa, samo što imam ovaj poja za spasavanje. Dobit ćeš da veslaš. Wow, man. Jako je ledena. Ovo je vežba za večeras. Gled. Da nam ne bude muka od alkohola, pa sad prvo malo da... Мощи ледяня, че дойдя. Господин да баланс! Само да питаме, какво сте виждате? Пръщат, кой бъде? Я, още е бистро. Уу, е насикана съм. Ой, е сцена. Юху! Кога имате извършта? Лако, гриджу на интернет, бил е овде пре... Ким ще ще с Мишко ми смите. Да, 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 види. Айде, да, манята толкова са да го пускаре. А шта ради, не ради? Не, не, аз се най-вече сечам с ким е била, не че сега да пича причи. А, па да, то е. А, значи се шкалерко. И то е мама от меко год. А, да, да. Кур, не имам такво неки лев боли апарат сега, да пича си матер него. Купил съм глупо камеру на апарата и бас стига ме да има добър апарат. Да, да. Значи, да, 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 А неки мисли да посетиме вече да ми се пане. А не видим да си ваше пане, като не видим. Но по-скоре тога ще се напишете и да научим. А така? А това е? Да. А това е вършът си на Дорумовски ган. Да, да, да. Не е какво причко. Да, далеко от Чекинде. Yes. Па, онако 150 км, да. Значи, нисъл само от Солим Шума Виолет. Вас три, ами. Вас три и деки. Вас четири. Вас четири. Вас четири. Вас четири. Вас не знам защо свика и църна на очар. Да, да, да. Да видим как е това. То ми, то често радимо, да. Али сега до него седи и още епсът сега. Много славно беше страхно съм. Велики бе доктора, университетски професора, инженера, политичера, спортаж, уметника и бебе през изборни сърби, 6 години за редом. Али искрено вънно ще видим. Не натерамо да идем. Ще направим избор, стойте го. Е чудо да нема, въобще не това ще ми играме избор за мисия. Бе. То би трябвало... Бога ми било би кандидат. Да, ой, се е там. До Килиманджаро да снимам застава, како може да се попнем до Килиманджаро и направим неки каталог. И ще снимем некои църкини от некои село там. Без пута. Пикайте малко лама, е. И она цуда, това ще е било в каталогу, остава в каталогу. Не, значи. Да, немой да снимаш, аз снимам, не го питай. Пребати си в тия смазва.
Koliko je naporno da se vozi čamac sa devetoro ljudi ovako u... Još je naporno da se vozi posao. Da, da. Pa malo se i žurim. Da. I to čak šta više, bez pitanja smo došli na ovaj. Samo da znamo to i to sad ide, ja se pravim. Ne žurim. Ne žurim. Znate šta mi se dogodilo? Umirujući ovdje, totalno. A i rođenom. Započali bi se zajebali da nismo došli ovdje. Da, da, ti ono nešto spava tamo. Ja rekao, dik se bre. Ja mislim da je ona Dragana. Eno i Anita, des. Dobro vidim, sad što je mojim očima. A on sad namerno ljudi da nas ima. Pa da. A mi ne smo da imamo da bezim. Isto se da se bojimo. Meni ovo, da, ja sam, brate, u haos. Da, za malo da smo se polakomili da dolačemo kriglu piva. To bi bili budovani teški. Ali tamo je lepo, mislim, realno. Da, ovo je... Da, da. Sad svaki put kad dođem, gledaj tamo neko štano... Mala pače, pače malo, vidi. Mi smo fini, mi. U Banatu. Mi smo lale. Da. Mogu da te lažem. Da, da, i vi ste još. Još studije niste počeli da sve na školci, pa kažete. Da, da, da. Ste bili pre 8 godina ovdje. Da, jeste, što ne bi bili za 8, evo. I što ne bi došao, evo ti za 3 dana. Ja sam Nikola, na mojim te nisam tako malo. Jo, snižem. Aha, i onda se godine. Jeboti, slikajte ovo, ljudi. Šta, ako imaš ti, pa će da... Pa kako se raba ova voda od vesla, kako se razliva ovako kroz ovo zelenilo, gledao. Pazi, evo, pazi na ovom. A. Svi koji svi poće da prebacimo, bit čiste svi. Pa ekipa. Da, a koji sport ste napravili ova grupa? Sve, mi smo. Ultimate sport. Da, neka sam ti ja bavio sport, ali sada samo vesel. I to je sport sviđa. I to samo tako, da. Ovamo, slikaj. 1 km od Benca, kako bi se u Albaniji. I to što ste imali na institucije.
много изгледано на стария компютър, че са като Богородица. Значи да направим едно минуто тишина пауза, да чуете звуки природни и да снимите това, това да пустите под случай. За скрин сейвера на компютър и модул. А, иди време за... Погледай. Да скочиш ту и да завършиш кариера, бе. Ей, пък не би да се... Айде, да се е, само да чуем имена дама. И аз съм Бранка. Бранка. Дия. Дия. Кажена. И? Габриела. Габриела. За Бранко има песка. Чакай да ми кака това. А, ние това кака. Али, ноки на това. Она, кой ти е? Има, има. Ајде да се менјамо мало, ви овде ми там. За Билјане ќемо запремо. Билјане, Билјане, по мало. Да би обирет. Ту е лепотица. Мака си се умила да будеш 20 година млаѓа. Ало. Не любите вас. Ајде. Чао! Ако ти звики, не буду свикам да я не знам! Я снимам клип! Не, знаете, што е интересно? Чао! До негде 25. Може да ќе го скажу. Макиранско девојче и каша рена. Не пева ти веди со мной, што? Да забреш, да. Дари! Да, това е. Разбираш два пъти песни, има нещо. Неки от сме бъде. А най-късно да се крене е 19.20, 19.30, има време да се завърши това. Ако е по време. Ако дъжите късно, да се са наплатите. Да, да. Да. То дани до 8 нещо, а ли... Да. Да, не видите. 19.30 най-късно да се крене. На всяки случай, ако не подолази по време, ако шалите хорите да се чекам да не одем дом, може да дойде баш къстиня, че трябва да пакър чама. Без пакъл, ако пакър трябва да бъде. Какво е стадия си, че се седе на утре? Ще това да се върши. Добро, по-не върши. Аз качеш, къде е стадия? Къде е стадия, къде е стадия? Ове стадия се свеши от това, че се върши. Просто много по-кухна. Много по-кухна. Езеро е на листи место от 1980 година. Едно на най-старите езери на света. Най-стари Европи, едно най-добре Европи и са най-чисти Европи. Стара се езера се подценя за 4-10 милиони години старости, али огромно на някакви книги пишу 2 милиона на различни податъка, али огромно се случило на интернет, това най-много е изпитило на посрещени медици. Не знам, що се прави, но да не се прави, но да не се прави, да контролира. Али, прелиминарно, гледа се малко мисля, че са родители на това съставили, обвен се ремена, че са родили, тя си езикати, които са добили писания, покажа да ту на младко на са, един зале 7, един зале 8 милиона годни старица, ще и поддържи на първо место за старица. Е, дайте ме парадоксни към обляй.
Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Много е комплициран и он да иде тамо и аз ще дойде. Вие сте се вече известили за сликания, а? Да. Осъчен се дирам. Усечен. Да, аз имам усечен. Мало било комплициран на баранче да се вече. Ей, айде да ти кажа, че сега. Може, може да погледа моя каталог, я тази фотография. Може, габе, айде бързо. Аматерски. Каже добър аматерски. Опа. Ти се скликал, бърка.